Дори да не се интересуват от политика, политиката се интересува от вас. Клише, но вярно. На 4 април ще избираме депутати или следващия парламент. Според мнозина, министър-председателя е най-важната фигура, човека, който взима най-важните решения. По конституция обаче България е парламентарна република и органа с най-много власт е Народното събрание. То назначава правителството, гласувайки. Че няма нищо по-свято и по-високо. Че няма нищо по-свято и по-високо. От истината, свободата и демокрацията. Депутатите имат сериозни правомощия. Те контролират правителството и приемат законите. Контролират правителството, като задават писмени и устни въпроси на министрите и премиера и като подкрепят или отказват да подкрепят неговите решения и действия. Или поне така би трябвало да бъде в идеалния вариант. Често пъти обаче депутатите от мнозинството, излъчило правителството, подкрепят безрезервно и без особени въпроси всички негови действия и решения, което дава основание на президента и опозицията да твърдят, че депутатите са се превърнали само в гумен печат на кабинета. Депутатите са абсолютно независими и не са длъжни да гласуват съобразно партийната повеля. Как ще гласуват всъщност е въпрос на съвест, но истината е, че често пъти се съобразяват именно с партийната линия. Противно на общо приетите възгледи, депутатите не би трябвало да бъдат безделници. Парламента заседава три пъти седмично, като в петък има парламентарен контрол, в рамките на който министрите отговарят на депутатски питания. Депутатите участват в работата на постоянни и временни комисии и, разбира се, се срещат с избирателите от своя район. Също противно на общоприетите възгледи, народните избраници не са всевластни. Те имат имунитет, но имунитетът им може да бъде свален от самото Народно събрание по искане на прокуратурата за извършени престъпления. Всъщност, след дни ще гласуваме за 45-я парламент, който ще назначи, гласувайки следващото правителство. Така че помнете, гласувайки, ние всъщност избираме властта.